Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венсеремос. Човешката история, история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен, Павел Иванов, ще ви бъдем благодарни, ако се абонирате за нашия канал и подкрепите работата върху новините, които ви представяме всеки ден. Какво се случи по фронтовете на Украина на 6 март 2024 година? Това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Зад всеки ъгъл ни дебнат нови посоки, казва полският писател Станислав Лец. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е: защо продължавате да подкрепите един нацистки режим в една черноморска нацистка държава? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Докъде ще стигнем, ако продължаваме да вървим след тези политически бръмбари? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям младши сержант Сергей Адин. Младши сержант Сергей Адин и неговата група получили задача да пробият отбраната на националистите и да превземат вражески опорен пункт. Въпреки силния огън от страна на противника и атаките от безпилотните летателни апарати, те се справили успешно с мисията си. През следващите два дни групата не се огънала, въпреки интензивните атаки, и задържала позицията си, докато пристигнали основните сили. Благодарение на смелостта на Сергей Адин и неговите другари, опорният пункт бил превзет и използван като плацдарм за напредъка на подразделенията. В рубриката «Въпроси и отговори» получихме въпроса: вярна ли е информацията, че е потопен още един военен кораб на Русия при атака с дронове? Ето какво можем да отговорим. В нощта на 5 март специалното подразделение на Главно разузнавателно управление на Министерството на отбраната на Украина, група 13, е атакувало руски патрулен кораб Сергей Котов с помощта на морски дронове Магура V-5. Твърди се, че корабът е бил унищожен, като е получил щети по кармата, десния борт и левия борт. Нападението е било извършено близо до Керченския проток. Украинското военно разузнаване не съобщава за съдбата на екипажа на Сергей Котов, пише чуждестранния агент сайта Медуза. Според различни източници, корабът е бил атакуван от голям брой морски дронове. Говори се за бройката между 9 и 15 броя. Атаката се е провела само на 9 км от нос Такил. Най-малко един дрон е бил свален от самите моряци, които са открили огън от палубата, а още три от патрулиращ вертолет Ми-8. В заключение можем да кажем, че това е война. Жертви и загуби ще има и за двете страни. Според руски експерти, тази заплаха за руския черноморски флот ще остане, докато Николаевска и Одеска области не бъдат освободени и върнати в границите на руската държава. И докато украинската държава пък има достъп до морето, тя ще притежава възможност да използва в боя морски безпилотни катери и дронове, ще атакува руските кораби с ракети. Какво се случи по фронтовете на Украина на 6 март 2024 година? В Купянско направление руските войски продължават успешните штурмови действия при Ямполевка и Терни. В района на Табаевка се водят ожесточени боеве, а руските въоръжени сили тактически се изтеглиха от част от заетите по-рано позиции. Загубите са до 165 военнослужащи, един танк, 3 автомобила, 3 самоходни артилерийски установки КРАБ, както и гаубица М-198. В Артемовско направление въоръжените сили на Руската федерация продължават штурмовите операции в Ивановское и инициативата е в техни ръце. В Богдановка въоръжените сили на Украина успяха временно да стабилизират фронта за сметка на резервите, които включиха в боя. В Донецко направление продължава активното настъпление на руските въоръжени сили. Въпреки упоритата съпротива на украинците в Красногоровка, руските части успяха да се закрепят в южните покрайнини на града. Подобна е ситуацията и в Георгиевка, където въоръжени сили на Руската федерация настъпиха по-дълбоко в селото. В Бердичи и Победа се водят ожесточени битки. Украинските въоръжени сили продължават да вкарват резерви. Руските войски достигнаха центъра на Ново Михайловка. Загубите са до 260 военнослужащи, 2 танка, 2 бронетранспортьора, 2 бойни бронирани машини, 14 автомобила, гаубица М-100Б и 2 самоходни артилерийски установки Гвъздика. Унищожени са и 3 склада за боеприпаси. В Авдеевско направление загубите са до 460 военнослужащи, 2 танка, един от които Abrams, ракетна система Бук,
4 бойни машини на пехотата, 2 бойни бронирани машини, 5 автомобила, гаубица Мстаб-Б, 2 гаубици М119, бойна машина Хаймърс, както и контрабатарейна радиолокационна станция. В Южно-Донецко направление загубите са до 210 военнослужащи, 2 танка, 3 автомобила, пускова установка стрела 10, както и склад за боеприпаси. В Запорожско направление украинските въоръжени сили се опитват да контратакуват в района на село Работино. Артилерията работи активно и от двете страни. В Херсонско направление загубите са до 30 военнослужащи и 2 автомобила. Оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха авиационна техника, авиационни боеприпаси и складове за гориво на военно-въздушните сили, склад за боеприпаси, жива сила и военна техника в 113 района. Унищожени са още 9 ракети «Хаймърс», една управляема авиационна бомба «Хамър» и 135 безпилотни летателни апарата. И от интересното, руската икономика, въпреки наложените и най-строги санкции, изпреварва американската и европейската, отбеляза Айдън Лък. През 2023 година, въпреки военния конфликт в Украина, руската икономика е нараснала с 3,6%, изпреварвайки както Европа, така и Съединените щати. Специалистите обясняват този успех с засилването на употребата на националните валути в търговията с Китай и Индия, както и факта, че дела на рублата и юана в тяхната търговия е достигнала до 90% за последните 2 години. Анализаторите прогнозират продължаване на растежа на руската икономика въпреки санкциите, поради нейната самодостатъчност, стратегическия съюз с Азия и политиката на използване на национални валути в търговията. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украина на 6 март 2024 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя!